Здравейте, приятели! Аз съм Стоян Минчев Христосов и днес ще играем с вас. Ще си инсталираме една игра пред вас и започваме нова поредица Royal Hunt 1. Това е историята му. Играйте като масло, гладен герой, като масло, гладен герой или чудовища. И търсете на това вкусно тъмно нещо. Търсете на това тъмно нещо. Не знам. Играта играл съм я преди, но я изтрих, защото вече не ми се играше, не играх постоянно и другите приятели, които я играеха, просто имаха повече герои от мен и се ядосах и беше по-готин герой и казах и си я деинсталирах. И сега ще играем заедно. Ние ще ни пусне един герой, който трябва да пие нефт. Катран, нефт, черен сок, както го наричат там. Не знам, нефт как го наричат. Но трябва най-основно да сме един герой, който точи нефт и да пие нефт. И после ще видите, като съберем една голяма туба с нефт, отиваме на една друга карта и как може да спечелим герои други, разбира се. Ще ни се появява един рай, който той ни пуска там, в рая и просто да се каже, че трябва да изпием нефта. Сега ще видите, защото аз не мога да обяснявам много добре. Не знам какво разбрахте, но основната мисъл на играта е, че трябва да пием нефт. Да, че трябва да пием нефт. Ние сме, да се каже, гладно същество, което трябва да пие нефт. Същество. Да, същество. Добре, сега чакаме единствено да ни зареди. И няма какво да... Добре, ето го. Има двойка. Скоро чакайте, като минем едното и да играем двойката. Ето я тубичката, на която е на първи левел. Ето го втори. Те са го променили. Ето го трети. Ето го това. Аз бях стигнал някъде до... Ето тук, но има и бая. Не, има две още. Но има бая. Ние сме сега на първото и трябва да съберем 100% нефт тук и за да отидем. Да, знам. Аз знам, бе. Да. Айде, знам как да играя. Перфект. Всичкото го източих почти. Не трябва да, например, сега вижте, приятели, ако го забуча прекалено, умирам. Играта ме... Ето. Добре. Какъв странен звук просто. Какво странно? Добре, излочих 2 литра. Излочих не знам колко литра, 1 литър. В тубичката служих. Още 1 литър. Ето го рая. Отиваме в рая. И сега трябва да забучим точно долу, за да ни получи някакъв... Ще гледаме, приятели. Искам нов герой. И като натиснем play сега, разбира се, гледаме клипче, за да получим пак опит, да си вземем нов герой. Няма да играя още от сега ви казвам. Но ми давайте реклами. Добре. Що? Или прекалено малко, или прекалено много. Мен ми бъгна. Това не е честно. Давайте, плей. Да играем наново. Добре.
Уи! Точен не. А тази игра, приятели, е много освобождаваща и за края на годината ви препоръчвам да играете, когато всички учители ви дразнат просто и вие на заниманията, например, няма какво да правите и си играете така. Аз с една приятелка така играхме, не само с една приятелка, Баярия играхме с други приятели на заниманията, защото беше вали при мен добре, защото беше интересна и като няма какво да правим и госпожата ни пускаше да играем просто така. Добре, отиваме в рая. Защо бе? Защо винаги така? На 18, едва на 18% сме вък. Оф. Ако така действаме за винаги, никога няма да минем. Добре. Окей. Ето, основно в играта е да пием нефт и да минаваме трестетата до следващото и следващото и да получаваме нови герои. Като в героите ги получаваме винаги в рая или ако не са дали някакво пакче за герой да си купуваш, не знам. И ще ме интересува. Ще гледаме. Каква бойна е тази. Много бойна се изводи. Добре. Пак няма да игра тази игра, само където ми я показват. О, стига де! Скоро няма да печеля герой. До следващото има 800 и няколко метра. Тафак, защо? Добре, но поне 35% сме. Умрях. Не искам олиха. Добре. О, перфект. Айде, бе, продължавай перфектно. Ето го. Как? Защо? Гледайте. Не, играта се подиграва с мен. Играта се подиграва с мен. Какво имаше толкова? Забучи го перфектно. Добре. Не, ай стига де, ай стига. Само, приятели, ви предупреждам, че тази игра няма да играя сам. Само с вас ще играя като за поредица. Защото, все пак, Holy Hunt е голяма игра. Имаш толкова много такова и да игра без вас, все пак това е поредица, която скоро няма да я свършиш, поне ми трябва една година. Или ако игра денонощно да правя всеки, тък му да спра клипа и да започвам друг клип. Спирам клипа, започвам друг клип. Това малко ще стрема, да, на Roblox. Ще кача втора част на Roblox, където го правихме, да се каже, Skybone, чак да кажа. Добре. Толкова. Не.
Ай, стига, бе. Ай, стига. Това се подиграват с мен. Гледайте как гледа като надусан то. Повече нефт няма да пиеш. Повече нефт. Забранявам ти, няма да пиеш. Няма да пиеш повече нефт. Забранявам ти. Нефт повече няма да пиеш. Добре, да видим сега героите и тези неща. Добре, ето ги. Ето тук героите ще влезнем. Този... Аз го имам. То го имам. Добре, този го имам. Това е хубаво. Добре, и на те повече не... Герой. Да видим. Ето това мече преди го имах. Тази змия. Този не знам. И този не знам. Но горе-долу като не гледам. Няма толкова се променили. Не са... Няма нови герои. Може да има по-нататък, но за сега няма. Ето това е ново. И купчето. Или купчето, да, купчето си го спомням. Купчето сега ти дава рандом от всичките ти герои, да. Така да например сега е този ти дава, приятели. Ти дава, а в следващия път, вижте, сега. А сега ти дава, или пак него, или ето този надухсания. Добре, да приключваме, махам това и съм ви казвам, ако ви хареса клипа, харесайте го, абонирайте се, цъкнете долу към банката до бутона subscribe, за да сте първите и за да получавате известия, когато кача нов клип. И коментирайте какви игри да играя и дали ви хареса това, което правя. Вие бяхте с мен, ще се видим в другия клип и